на Ботейко Център България, личен ученик и приятел на Константин Павлович и неговото семейство. Днешната ни среща цели да отговори на въпросите, задавани от хората, които искат да се занимават с методът Ботейко или искат да научат повече за неговите ползи. Аз съм Елена Леви и познавам метода от Нели Ковалева. Първите ни срещи с нея бяха много вълнуващи, защото аз си отговорих на много въпроси, свързани с моето здраве и с здравето на моето семейство. В книгите на доктор Ботейко пише, че от метода могат да се повлияят над 150 заболявания. Това не са само думи. За тези думи стоят множество научни доказателства, статии, референции от медицински величия от близкото минало. В същото време, въпреки че това звучи като медицинско чудо откритието на доктор Ботейко, в същото време аз чувам около себе си много хора да казват, ама как така с дишане ще реша здравословния си проблем. Разбирам хората защо мислят така, защото възприемат дишането си като даденост. Дали дишаме правилно или не, почти никой не се замисля върху това. Нали дишаме, това е достатъчно. Нели, ти си човек, който е успял да пребори 17 годишна тежка форма на астма, емфизем и пневмосклероза. И повече от 30 години учиш хората как да нормализират своето дишане. Та моя първи въпрос към теб е защо точно дишането? Защо не храненето, съня, движението? Защо нормализацията на дишане е от първостепенно значение за нашето здраве? Благодаря първо за поканата и преди да отговоря на въпросите, бих искала да кажа здравейте на всички онези наши съмишленици, сътрудници, последователи и така нататък, които познават нашата уникална методика, която няма аналог в света на здравето. Казвам здравейте на всички онези, които не ме познавате, а може би ще стане така, че по-нататък да се опознаем и по-отблизо. Още ми се иска да кажа, че в пространството, в интернет пространството, пък и не само там, срещам някои видови дишани. Ние не сме против никого. Ние приветстваме всички тези, които искат да се занимават със своите си любими неща, но искам да уточня. Метод Ботейко или нашата уникална методика има своето медицинско название и всъщност това е самото откритие. Тя се казва метод Ботейко, защото народа така по-близко, по-разбираемо може да се послужи с това име. А иначе тя се казва способ за лечение на хемохипокардия. Какво означава това? Това означава дефицит, недостиг на въглероден диоксид в белите дробове, в кръвта и оттам вече на ниво клетка. И тук вече изниква въпрос, и как така? То въглеродният диоксид е краен продукт при издишване, значи той е вреден, щом организма го изхвърля. Не. Въглеродният диоксид не само, че не е вреден, но когато липсва и не е в своята норма, тогава се създават проблемите в организма, това, което ще отговаряме сега и на въпросите. И така, въглеродният диоксид не говорим нито за дефицит, нито за излишество. Говорим за норма. Какво е здравето? Здравето това е всички важни физиологични жизнени функции в тялото са в своята норма. И какво е болест? Когато тези важни жизнени функции те надвишават своята норма. И така, методиката на доктор Ботейко, всичко е в цифри. Затова ние казваме, че метода Ботейко, дишането по-точно, е нещо, което може да бъде, основната функция в организма, е нещо, което може да бъде измерено в числа.
И какво ще представлява дишането? Нали? Вече започвам да отговарям и на въпроса. Дишането е основната функция в организма. Само след няколко секунди дишането действа в организма. И човек трябва да бъде предпазлив. Както предупреждава доктор Ботейко, внимавайте, дишането е атомна енергия, даже по-силно от атомна енергия. И тези, които не го познават, нямат своите обяснения, нямат закон на Вериго-Бор, върху който ние сме построени, няма ги всички тези физиологични, биохимични, биологични закони, не могат да се справят. Смисъл, че тези, които не познават закон на Вериго-Бор от физиологията, много трудно се ориентират в нашата теория. Тя е неразбираема. И така, да уточня, че нашите лекари, близките, познатите, когато разберат за закона Вериго-Бор, тогава настъпва едно единство, една хармония, ние се разбираме, взаимно работим и си помагаме. И така да се върнем защо дишането. Аз вече казах, че дишането е основната функция в организма. И както винаги пак да задам, колко можем да издържим без храна? Много. Колко можем да издържим без вода? Много. Колко можем да издържим без сън? Пак много. А колко можем да издържим без дишане? Някои казват ми минута-две. Не, минута-две са здравите организми. Само след 30-40 секунди организма загива. И така, дишането като основна функция в организма има своите закони. Ние ги имаме чрез откритието на доктор Ботейко и обучаваме хората как? Без да се страхуваме. И още нещо тук да добавя. Ние работим съвместно с нашите лични лекари, с детските лекари и така нататък. Те отчитат нашия резултат, а ние се радваме, че те го отчитат и ставаме приятели, ставаме съдружници. И така, и с храна може. Но храната какво? Доктор Ботейко винаги е казвал, че може да се яде всичко, особено здравия организъм. Количеството е важно. И качеството, но дори когато качеството не е толкова добро, така както нашата действителност, сега реалната действителност по магазини навсякъде, виждаме всичко е замърсено. Когато е като количество в нормата, ще научите, когато дойдете при нас, тогава организма се справя. Той не се затлачва. И така, значи, отговорих ли на първия въпрос, госпожо? Да, разбира се, благодаря за отговор на първия въпрос. През месец май, по-конкретно на 7 май, отбелязахме Световния ден за борба с астмата. Астмата е едно от най-честите хронични заболявания. Така, според последните статистики, над 260 милиона души страдат от това заболяване. Хората често задават въпросите: защо астмата ми се влошава, когато съм разстроен или притеснен за нещо? Може ли моята астма да бъде излекувана? Добре ли е хората с астма да спортуват? Свързана ли е астмата с други хронични заболявания? Как астмата влияе върху избора на професионалната ми кариера? Мога ли да имам домашни любимци, въпреки че имам астма? Какъв е климата, който е най-подходящ за човек с астма? И много безкрай много въпроси. Разкажете ни за това как се повлияват симптомите на астмата при нормализацията на дишането. Да, първо искам да кажа, че какво е астмата? Това е една обструкция на бронхите и тя включва веднага компенсаторните механизми. Компенсаторни механизми, това са защитните механизми. Всъщност, какво мога да кажа? Компенсаторните механизми какво целят? Да върнат обратно в нормалната си функция бронхите. И ето тук дишането е всъщност обучението по методиката цели две неща.
Първо измерваме дишането, а след това пристъпваме към неговата нормализация. Какво означава да нормализираме дишането? Много е просто, много е лесно. Намаляваме дълбочината на дишането. Тоест, ние работим отново с цифри. Работим с така наречения минутен обем на дишането. Даваме определения какъв е минутният обем на дишането при здравия човек, какъв е същия и при болния човек. Така че, намалявайки дълбочината на дишането, ние не извеждаме, не изхвърляме въглеродния диоксид, той се съхранява и така, колкото повече работим, това вече е така иска подробно обучение. Аз тук не мога да обясня как става това. И много бързо. И както казва доктор Ботейко, буквално за няколко секунди. Беше ми зададен въпрос, как аз съм преодоляла нещо, което беше много тежко. Аз съм много изпълнителен човек и помня как стоях пред кабинетите. Каквото ми кажеха, всичко правих. И от една година стигнах до 15, 16, 17 години и ставах вече проблем на няколко крачки. За мен бяха вече трудни. И когато стигнах в центъра на доктор Ботейко, тогава разбрах, че от мен се иска нещо много просто, но не се постига така лесно. Тоест, трябва да намаля дълбочината на дишането, минутния обем на дишането лека по лека. Не казвам, че това става много бързо и в миг на око, както се казва. Не, постепенно, с тренировка става. Кои не могат да се справят с това? Хора, на които им липсва елементарна дисциплина. Но, знаете, тези, на които им липсва елементарна дисциплина, на тях им казваме мързеливи хора, нали? Да смятаме, че всеки един от нас носи по нещичко от това. Но малко, ако мобилизираме волята, малко казвам, няма нужда да се сражаваме като на фронта, резултата от обучението дава доброто. Така съм се справила. Разбира се, с пневмосклероза, с емфизем. Аз вече бях практически в един месец практически здрава. Нямах пристъпи, бях намалила лекарствата почти наполовина, а до годината продължих усърдно да се занимавам. Какво значи усърдно? Намеря някаква малка частица там от време, не всичкото ми време, сутрин или вечер тренирам. То даже не може да се нарече и тренировка, защото е много финно, то е много нежно, това е едно удоволствие. И някъде към края на годината, когато направих изследвания, даже мога да кажа съвсем точно и конкретно, доктор Милова, някога бяхме много близки и сега, разбира се, но живота е това, ние се разделяме. Тя не беше започнала със своята методика. Тя е приятел на метод Ботейко и каза, че абсолютно съм се възстановила. 87 година беше, сега сме 2024 година. Тези, които ме познават, знаят, че аз дори и хрема не хващам. Но не искам да кажа и да се извисявам като някакъв герой. Всичко е много просто и много елементарно. Ако ние направим 40-50% от това, което ние обучаваме хората, човек започва да диша така и така му е приятно. И когато трябва да се отвори устата и да диша дълбоко като слон, на него му става неприятно. Т.е. човека влиза в своята норма и разбира. А нормата е да не се виждаш и да не се чуваш. Тук ставаше въпрос или не ставаше въпрос за спорта. Ако ти не си нормализирал дишането, ако не познаваш дишането си, спорта може да ти помогне, защото нашите последователи, нашите ученици казват, че физическото натоварване изработва въглероден диоксид и е добре. Да, но ние имаме и такива, които са прекалили. Те са се натоварвали повече, отколкото е необходимо.
И там върви хипервентилация. Всъщност този синдром на хронична алвеоларна хипервентилация е основното, което преподаваме в нашия метод. И го наричаме простичко дълбоко дишане. Болестта се казва дълбоко дишане, но тя имаше и своето, нали, това, което току-що казах, има своето медицинско название. Всичко правим, да, може би по-нататък ще има още по-конкретно въпрос. Аз искам само да те попитам, много често препоръчват плуване при деца с астма. Какво е твоето мнение по този въпрос? Какво смяташ? Тази препоръка доколко е подходяща? Плуването е нещо, което е добро, но човек трябва да влезе в нормата си, т.е. трябва да познава дишането. Аз в момента, нали, моите 73 години никога не съм ги скривала, сега ще ги кажа, аз в момента ходя на басейн. И просто виждам отново, нали, след нали, една такава интервенция, нали, травма, имаше при мен нещо, което не е като болестно състояние, като травма, и виждам как плуването дава живот. Но как даваш живот, когато познаваш дишането си? Плуването и се отваря устата, нали, диша се дълбоко, особено има едни определени стилови, които върви хипервентилация. Да, но тялото се натоварва. Ако ти се натоварваш, ти произвеждаш въглероден диоксид. Даже да го издишваш, там върви компенсация. Но човек, който не умее да владее дишането си, т.е. астматиците, те се объркват, дишането им се обърква и получават пристъп. Детето трябва да се подготви и тогава да се отправи дишането. Дишането е полезно, но трябва да бъде обучено, детето специално. Защото те драпат там, знаете, деца, те са деца, разбира се, тропат, хлопат, викат, крещат. Трябва човек да бъде концентриран. Защо е в басейна? Дали да се весели, дали да дига гиролтия и шум, нали, да пречи на останалите, или е дошло детето да подобри своето здраве. Като заговорихме за децата, в практиката си вие помагате на много деца в центъра, в Ботейко център България, с които с диагноза астма, бронхит, алергичен ринит, трета сливица и други. И вие им помагате да нормализират своето дишане. В работата си с тях имате удивителни резултати и няма да преувелича, като кажа, че много педиатри насочват пациентите си към метод Ботейко. Да, така е. Какво е важно да знаят родителите на деца с подобни проблеми и кой е основният враг на детското здраве според вашия метод? Да. Тук не искам така да влизам в подробности, защото да не досадим на нашите така слушатели и зрители, но първото нещо, което трябва да научим нашите деца, това е да се диша през устата е толкова нередно, колкото да се яде през носа. Когато е посещавал доктор Ботейко в България и е трябвало да приема деца, които са проблемни, първото нещо, което ни прави впечатление и сега след толкова много години продължаваме да виждаме, децата дишат с отворена уста. И винаги обяснението е, че носа е запушен, разбира се. Носа е изключен от функция, устата работи. И обясняваме на нашите деца, ще бъде и така по-образна. Когато детето диша през устата, обясняваме, че това е онова нещо, което се нарича буклук в мамината прахосмукачка. Какво има в мамината прахосмукачка? Прах, това има и в твоята устичка. И обясняваме. Нали, въздуха през нослето се почиства, овлажнява, затопля, стерилизира. Обясняваме го с простички думи, за да го разбере. А на възрастните обясняваме много сериозно. И за хрущяна там, който е, да, по-подробно. Сега нямаме такава задача.
майките трябва да се научат, че детето трябва да диша единствено и само през носа. Кое отваря принудително устата? Прекомерната храна. Многото храна, особено белтъчна и всичко това, което ние в съвремието сега купуваме в магазините, тъпчат отляво, отдясно, безразборно. Ето това. Значи, така казваме, се наядах, че не можем да дишам. Има такъв израз. Да. Така съм се наял, че не мога да дишам. Още повече децата. Прехранването, дългия престой в затворените помещения, крясъците, викови в затворени помещения. А на улицата, в парка, на стадиона, децата могат свободно да играят и да викат. Но вкъщи трябва да бъдат спокойни, уравновесени, да се занимават с нещо, което не само касае здравето им, но касае интелекта. Синия екран задълбочава ли дишането? Повторете. Синия екран задълбочава ли дишането? Да, синия екран, колкото да казват, че има подобрения, има предпазни мерки взети, не. Синия екран задълбочава дишането. Не само го задълбочава, много го задълбочава. Така че и специалистите от всякъде, отгоре, отдолу, отляво, отдясно, всички крещат и майките вече знаят. Докато детето не се е пристрастило към синия екран, бъдете внимателни. 15-20 минутки, казват специалистите. И аз тук да добавя нещо, което им е интересно. Доктор Ботейко до 14-15 годишна възраст на своите внуци не позволи да застават пред синия екран. Когато пораснаха и нервната система се укрепи и те се държат така, както е положено да се държи един така тинейджър, той им разреши най-скъпите компютри. И днес, както винаги го казвам, пак ще го кажа, тези внуци са недостижими, т.е. те се развиват, те са спокойни, те следват своята съдба и са наградени богато. Да. Добре, ще премина към другите въпроси, които получихме. Какъв е опитът в използването на метода при болести на щитовидната жлеза, изобщо при метаболитните заболявания, също и диабет? Тук вече каса една тема, която е метаболизма или обмяната на веществата. Значи метаболизмът е един много сложен биохимичен процес. Ние не сме ендокринолози, за да даваме съвети, но ние също имаме своя опит. Ендокринологията е една наука сравнително доста по-млада и това, което е при нас, че дозите, които се препоръчват, примерно при един астматик, който е кортикозависима форма на астма, при нас има своята схема, тъй като доктор Ботейко доказва и това. Имаме 3 параметра, с които работим. Това са пулс, пауза и самочувствие. Как се чувства проблемният, болният човек. Така че какво е всъщност нарушена обмяна на веществата? Понякога ние се срещаме с хора, които изобщо не се интересуват от медицина и сме принудени да даваме възможно най-елементарното обяснение. Боклуците оставят вътре вместо да бъдат навън, а ценните микроелементи излизат навън. И става нарушена обмяна, ние го знаем това. И добавеното тегло, и въобще много са нещата, с които работим. Как обаче всичкото това става? Само леко обяснение. Въглеродният диоксид е в основата на всички биохимични процеси. Въглеродният диоксид наричаме ние още витамин на витамините. Когато той се извежда чрез алвеоларната хипервентилация или дълбокото дишане, там настъпва дефицит. Няма го
И тогава започват биохимичните процеси, всичко става объркване. Витамина на витамините като го няма, витамини и ферменти работят трудно, неефективно, безразборно. И тогава следва алергия. Алергия за замърсен организъм. Следва рак. Да, аз съм обучавала раково болни, много малко. Защо? Защото отказвам. Аз предпочитам нещо, което познавам, нещо, през което съм минала. Но методиката помага изключително много за нормализация на обмяната на веществата. Аз говоря лично и за себе си. Достатъчно е да се мини на методиката с малко усърдие, лека по лека, с повишаване на контролната пауза, нали, нещо, което е непознато за хората, които ни слушат за първи път. И тогава обмяната започва лека по лека. Ние знаем и когато тренираме, усещаме слюнка, слюнните жлези работят, слъзните каналчета работят, потните жлези, всичко започва да работи, да изхвърля това, което е излишно. И така, да, лекуват се диабет. Диабета обясняваме на нашите диабетно болни и пак ще кажа, че ние не ги приемаме много за обучение, освен когато имат желание усърдно да работят, да се посветят на себе си. Имаме такива, нали? Имаме такива хора, които имаме и деца. Едно дете някога беше Толбухин, сега е Добрич, но майката беше много усърдна с храна и с нормализация на дишането. Днес това дете мисля, че е шампион и живее в Испания. Така, може да се нормализира дишането, защото е на научна основа. А не просто така направете, иначе всичко при нас е математика. И затова пак да повторя, че дишането като основна функция в организма може да бъде измерено в числа. Ние работим с числа. Сега модерната думичка, госпожа Елена, дигитализация или как там, цифровизация. Да. Нали? Ние работим и по тези неща, нали, съвременните. Да. Дамите се интересуват дали чрез метода могат трайно да подобрят фигурата си. Това пак е за метаболизма. Да, пак за метаболизма. Това е. Метаболизма, когато стигнем 30-40 килограмчетата от само себе си. Но знаете ли, това отслабване не става по този насилствен начин. Тези препоръки от всякъде, от ляво, от дясно, всякакви диети, всякакви храни. Става по един много естествен, физиологичен начин. Излизат вредните неща, тези, които трябва да излезат. И фигурата, пък и кожата. Метод Ботейко е много добър, има козметичен ефект. И сега аз няма да се правя, нали, така, но получавам комплименти понякога, че за своята възраст какви кремови използвам, какви такива, нали, разни, сега е много модерно, ботокси, разни такива, нали, в съвременната козметика. Не. Нормализацията на дишането подобрява структурата на кожата, цвета на кожата, тая розовинка, която има. Вие ме познавате и знаете, че аз пудри и фондиотени не слагам. Така че мога спокойно да препоръчам като козметичен подобрява структурата на кожата. Както казваше доктор Ботейко, нали, чрез обмяната на веществата излишните килограми се стопяват по правилния начин. И може лекичко да увисне кожата, но това е при другите методики. Но организма изяжда и кожата буквално. След време, месец и нещо, всичко се прибира и тургоре, всичко става еластично и много приятно за гледане. Добре. Мога ли да бъде реклама, макар и малка? Да, разбира се. Мисля, че много дами ще бъдат доволни от
тези последни думи, които Да, чуха. Така, нека да преминем към една друга тема, която е свързана с паник-атаки. да. И също имаме въпрос дали с този метод се повлияват и психичните заболявания. Да. Тоест, нека малко за това да поговорим. Как можем да овладеем паник-атака с метод Бутейко? Възможно ли е изобщо? Да. Това, което искам да кажа като информация, научна информация, алвеоларната хипервентилация или така нареченото дълбоко дишане, първото нещо, което нарушава, първото задължително нещо, което нарушава, това е нервната система. А след нервната система вече тръгват онези части в тялото, в организма, които са нашата слабост. Всеки има своите слаби места, своите слаби органи. Но първото, което повтарям, се нарушава е нервната система. А когато започнем да работим с хората, първото нещо, което се подобрява, това е нервната система. Хората стават спокойни, уравновесени, не кипят, не се карат, не викат и се чудят откъде идва това спокойствие. Значи, нарушаваме нервната система и един човек, който е такъв гневлив, сприхав, стреснат, уплашен, страх го владее и така нататък, той стига много лесно до паник-атака. Нормализирайте дишането и никога няма да имате паник-атака. Няма защо да я обясняваме как да бъде снета. Просто тя не съществува. Ние нямаме такива хора, които сме обучавали да се оплакват от паник-атака. Това е един необясним страх, нали, знаем. Да. Аз някога, преди да познавам методиката, знам какво е това, нали, да се разтрепереш, идва пристъпа, няма около тебе хора, които да ти помогнат, инхалатора ни помага и да, тогава настъпва паника, така е. Но сега там вече е понятно, там е разбираемо, че ти си болен. Но от нищо и никакви неща да получаваш паника-атака, това е нещо, което много лесно се преодолява на метода. Да. Тъй като има един въпрос, ние мисля, че отговорихме за онкологично болните, но ми се иска да споменем за случая на Людмила Дмитриевна, която е съпругата на доктор Бутейко, и точно за нейното заболяване. Какво е било то, когато се е запознала с доктор Бутейко? Тя е била изписана с рак на белия дроб. И лежи вече, знаем как ги изписва тежките случаи, да довършат живота си вкъщи. И около нея е бил 9-годишният син Андрей Новожилов, сега главен лекар в Москва, на клиника Бутейко. И понеже бил метода, макар и така, чрез разрешение на здравеопазването, той търси много тежки случаи. Неговите колеги от бърза помощ му подават случаите и той така попада при Людмила Дмитриевна. И когато влиза и вижда, че майката не е достатъчно адекватна, за да приеме неговите обяснения, тогава той обучава 9-годишния син. Обучава го, знаете ли, аз съм обучавана от доктор Бутейко, тук ще отворя една скоба. Да ти преподава доктор Бутейко, това е нещо изключително, това е гениално. Как се забива в мозъка и ти не можеш никога да го забравиш. Така бавно, спокойно, обяснително, сякаш го записва там и ти започваш да проумяваш. Това дете как на 9 години е разбрало и до ден днешен се чудя, той започва да обучава майка си, защото тя на неговият глас, на неговият призив отговаря лека по лека. Той идва всеки ден, започват да работят и след месец и нещо тя стъпва на крака, вече започва по-сериозните приложения, нали, по метода Бутейко. И един ден, един от специалистите, лекарите на бърза помощ,
звъни, за да види какво е станало. Вероятно тя вече е умряла. И когато Людмила Дмитриевна отваря вратата и застава пред него такава много приличен вид, а тя беше красива жена, той чак се е стреснал и така се е дръпнал. И така той е работил с раково болни, които са вече изписани. Но не е лесно. Не е лесно, защото хората имат едни натикани насилствено схеми, схващания, модели в главата си, в мозъка си. И то трябва първо да се избавят от всичките тези модели и да стигнат до истината, че трябва да се вземе в ръце, да започне тренировката, която изобщо не е трудна, но понякога има и трудни тренировки. При мен е било по-трудно. Спомням се как Людмила Дмитриевна ми казваше: внимавай, внимавай, по-усърдно, така аз не мога. И разбираш, че ти нямаш елементарна дисциплина и че трябва да се върнеш дисциплината и имаш страх от неизвестното и трябва да се вземеш в ръце. Това е да работиш. Много бързо влезах. Просто за няколко дена вече започнах да се копирам пристъпите, нали, като пример го давам, но съм била само с бронхиална астма. Имаме случай, тук от един, той вече е град, забравих как се казваше, който нали, имаше отлични резултати. Знаете ли, скоро във Фейсбук срещнах ученик, лекар на доктор Ботейко, който разказваше за лечението на онкологичните заболявания и разказваше как това действа много добре и в залата, където са слушатели, зрители, става един човек от средата, аз даже трябва да го изпратя и да го пуснем в нашия сайт. Става и казва: знаете ли, моята майка беше умираща, онкологично болна. И тогава знаехме, че доктор Ботейко работи с такива заболявания. Продадахме си колата и беше лятно време и толкова големи опашки бяха пред кабинета на Ботейко, че ние буквално една седмица живяхме по пейките там. Било е лятно време за това в Новосибирск. И той казва, този, който беше, нали, лектора, каза: какво стана с вашата майка? И да казва: след 40 години моята майка е жива и здрава. Аз ще ви го изпратя, за да го поместим. Аз го получих тук преди няколко дена. Така и залата започва да се вълнува, някои започват да плачат и да ридаят даже. Наистина, не подсилваме. Тези, които успеят да нормализират дишането, доктор Ботейко какво казва? Тези, които успеят да нормализират своето дишане и не се излекуват от болестта си, нека да дойдат и да отсичат дясната ми ръка. Това го знаем, написано е на последната страница на книгата. И аз не знам кой лекар би могъл да каже така. Да. Той беше много уверен. Защо? Целият му живот е в изследване. Целият му живот, той не знаеше почивка. Това е едно огромно посвещение, едно, как да кажа, усърдие, което за мен почти не е човешко. Усърдие и посвещение. Да. А да не говорим за неговата гениалност, нали, може би по-нататък и това да кажем. Че той е бил гениален с много неща. Гениален учен, да, в много области, да. Поливалентен, както сега можем да се изразим. Да. Не ли хората питат така доста практични неща, като например как да разберат, че дишам дълбоко? Ние казваме, кое дишане по време на покой е нормално. Онова, което не се чува от ушите, не се вижда и от очите. Първото е по-лесно за постигане, второто е малко по-трудно. Като измерим и контролната пауза. Контролната пауза, нашата таблица, която е уникална,
той получава той е номиниран за Нобелова награда чрез тази таблица. За пръв път в света, в медицинския свят се дава определение кой човек е здрав. Не този, на когото всичките му изследвания са без особености, а онзи, който има алвеолите на белия дроб 6,5% въглероден диоксид, като затвори нослето може да издържи 60 секунди, с усилията на волята до 90. Такъв човек е много приятен за общуване, за гледане, за наблюдения. Всичко, което е под тази норма, вече имаме задълбочаване. Къде повече, къде по-малко. Всичко, което е над тази норма, е свръх издържливост. И аз тук да кажа, нали, че в Москва заминах с 0 контролна пауза, нали, това, което ние сме говорили лично с вас, с 0 контролна пауза. Към годината вече имах 120 секунди. 120 секунди, да. Прекрасен резултат. Сега има още един въпрос. Диафрагменото дишане, дълбоко дишане ли е? Да, диафрагменото дишане е дълбоко дишане. Диафрагмата е най-силният мускул в нашето тяло. Той отделя гръдната от коремната кухина и не може да се напипа, колкото и да искаме. И той работи непрекъснато. Диафрагменото дишане, това, което учат актьорите, аз съм учила актьорско майсторство и знам как учат диафрагмено да дишам. Беше много трудно да се отуча от това. Ние обучаваме и певци, които им трябва, нали, голяма контролна пауза, за да има издръжливост при височините и така нататък. И всъщност диафрагменото дишане е дълбоко дишане. Каквото и да е, като се нормализира дишането, всичко отзвучава. Да. Аз в началото на нашия разговор споменах, че в книгата се говори за, и не само в книгата, и в книгите изобщо на доктор Бутейко се говори за над 150 заболявания, които могат да се повлияят от методиката. Тъй като в нашия разговор е много трудно да изчерпим абсолютно всички, ние засегнахме най-важните и тези, които най-много интересуват хората. Това са съответно астмата, респираторните заболявания, засегнахме онкологичните, метаболитните заболявания, които са психичните разстройства. Само да попитам, има ли хора, които не могат да се обучат на метода и изобщо каква е възрастовата група, от колко до колко години могат да се занимават с методиката? Да, нека да кажа първо за психичните. Желателно е хората, които идват при нас, да бъдат в норма, т.е. да нямат психични отклонения. Защо? Защото трябва, има материал, научен материал, който трябва да се възприеме, трябва да му се обясни и той да го направи. Възрастта е от 3 години до 70-80, така че възрастният човек да може да ходи, да може да разбира, да може да го приложи върху себе си. Децата, колкото и да е трудно, децата са много добри пациенти, те са много добри, защото използваме приказка при тях, използваме игри. Децата се повлияват. Котка, мишка, вълк, зайче, кутерака ходи и ги слуша във вид на игра. Това ги забавлява и те много бързо възприемат. И понеже е детски организъм, много бързо и отзвучава и самата болест, заболяването отзвучава. Третата сливица, нали, аденоидите, те се свиват, ние не учим децата да затварят устичките. Имаме корекция на устните, тези, които идват при нас, знаят как коригираме устните. И като се научи да диша през нослето, възстанови се цялата функция на дишането чрез нослето и проблема просто отзвучава. Тоест, аз обясних или не, да повторя тогава. Компенсаторните механизми, нали, всичко се връща. Те за това се появява, защото има проблем.
И като нормализираме дишането, симптоматиката много бързо озвучава. И за това ние имаме смелостта да кажем да, дишането като основна функция, много сериозна функция в човешкия организъм, може тези болести, за които говорим, може да ги излекува. Зависи от характера, от волята. Има и хора, които като могат да не влезат в нормата, но стигнат някъде по средата. Стигне 40 пауза и се чувства отлично. Аз сега в момента нямам тази 60-90, малко по-надолу съм, но скоро смятам, чрез плуването, да си върна добрата форма. И то е отлично, то се чувстваш добре, комфортно, не се тревожиш за нищо. Приятен се за гледане на хората, хората искат да общуват с тебе, радваш се на живота. Така че горещо препоръчам метод Ботейко, способ за лечение на хемохипокарбия. Не ли хората питат как да се научим на това дишане? Аз не бих ти задала така въпроса, защото аз знам, че дишане по Ботейко няма. Няма дишане по Ботейко, няма. Да, хората много се бъркат, може би, че това е някакъв вид дишане. Да. Това не е йогийско дишане, не е йогийско дишане. Да. Не е холотропно дишане, не е всякакви там, имаше, забравих как се казваше тази приложничката, която беше, не е Зубцова, не мога да се спомня точно, Стрелцова, дишане по Стрелцова. Няма такова нещо. Нашето дишане идва отгоре, т.е. нашият небесен Отец е дал дишането ни такова, каквото трябва да бъде. Ние го разрушаваме. Кое задълбочава дишането, ако мога да кажа това? Прехранването, обездвижването, многото говорене, логорея. Многото говорене, особено децата, които са с по-крехка нервна система, родителите не знаят, не им правят забележка и то се хронифицира. Спането на гръб с отворена уста, дълъг престой в затворени помещения. И т.е. такива едни фактори, които са много характерни за нашата цивилизация. Удобните легла, прашните стаи в училищата, пък и къде ли не, и в болници, навсякъде в офисите. Общо взето начина на живот задълбочава дишането. Но, когато се нормализира дишането, даже да не е 100% в нормата, въпреки всичко, качеството на живот просто се увеличава с няколко степени. Но на живот. И човек така, някъде срещнах как да се избере професия, да следва своето призвание, да избере професия, която носи удовлетворение не само на него, но и на обществото. Така че метод Ботейко е една система за оздравяване, за нормализация на общността. Това беше и неговата цел, да бъде полезен за обществото. И има и по-сериозни изрази, които може за последващия път да запазим. Да. Вероятно сме вече към края си. Да, аз благодаря за това, че отговори на голяма част от нашите въпроси. Казвам голяма част, защото няма как да изчерпаме за толкова кратко време всичко, което хората искат да знаят, но мисля, че основните неща ги изяснихме. Надявам се, че ще имаме възможност да направим и последващи такива видеосрещи, в които да отговаряме на въпросите. Ще е хубаво да споделим и различни случаи на хора, които, както теб, са успяли да се справят благодарение на методиката с своите здравословни проблеми. Благодаря много за включването. Поздрави на Варна и до скоро!
Да, моите така привети, поздрави от Слънчева Варна. Да, Нещо мога ли да си позволя? разбира се. Тъй като сме в тези още великденски празници, нали, да кажем, че не само яйцата бяха удоволствие, козунаците, агнешкото, трапезите, тортите. Аз искам да поздравя всички с една мисъл на Достоевски, Фьодор Михайлович Достоевски, който казва: няма по-красиво, по-мъдро, по-симпатично, по-дълбоко, по-прекрасно, по-съвършено от Спасителя. Не само, че няма, с ревност на любов си казвам, че друг такъв не може и да има. И тук още малко да кажа, че когато трябва да окачествим един човек, че той е добър, идеален, винаги казваме, нали, сравняваме го Христоподобие. И аз сега искам на моите приятели, моите непознати така зрители да кажа: нека ние всички заедно с вас да приличаме повече на Него, на Спасителя. Да, благодаря за прекрасните думи. Поздрави още веднъж на теб и на Варна и благодаря. Да, до скоро! До скоро!